Ако имате нужда от мощен геймърски компютър, може да го направите от desktop.bg и да използвате промокода HEX за 3 или 6% отстъпка. Всяка покупка, използваща кода или линкът в описанието, помага на мен и канала ми. Здравейте, аз съм ShadowHex и както виждате днес играме GTA 5 и ще бъдем паркуристи, защото ще разгледаме паркур модът, който изтеглих преди малко. Та, за този мод знам само, че имаме 3 опции. Имаме това. Приземяването, което винаги е епик. А, това не беше част от мода. Да, ще е просто преобръщане. Чакай, братко! Аз съм господ. You can touch me. Oh yeah. Oh yeah. Чакайте. С този паркур мод може се предвижвате. Аре, брат. Не мога да оцеля посоката. Оу, падам си на краката. Брат, ти сериозно ли? Can't touch this. Бум, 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 бум. Така. Гледай сега. Уху! Това стана фейл. Принципно. Я чакайте малко. Така. Се опитам да направя нещо готино. Затова ми трябва стълба. И да се кача на тази сграда. Сега да направим едно салто. Какво ще кажете? Чакайте сега. Не! Направих салтото, само че не успях да се приземя. Чакайте. Се кача на този бус. Малко попрекалих май. Единият бутон е Тето, другия е Юто и по този начин правите така. Опа, винаги обаче забравям да цъкна. Чакайте да се махнем от тук. Винаги обърквам копчетата. Не, не успях да скача, супер. Ще направим така, че полицията да не ни гони. Защото само ми пречат да си правя... трябва ми... нещо като това. Стой! Какво правят тия на пасата, бе, брат? Така. Време е за салто! На крака се приземяваме. Принципно, ако сте добри, можете да го правите много по-добре. Ако държим Юто, вижте какво прави. Колабира! Не! Също това е готино. Не знам как го правят другите, но като гледах клипове на този мод, тия пичове правиха бати невероятните неща. Мисля си, че аз мога да бъда готин. Но... оу, yeah! Значи, вазе за силката. Бро, ще прескочи колата. Бро. Само обърка копца за приземяване. Мам го схванах цаката, я да видиме. Горе-долу може да се каже. Чек това, че трябва ми колата да прескоча. Come here, little buddy. Защо си хипът бъркам копчетата, бе? Чекайте, трябва ми спрява кола. Дори това в движение. О! Да, но то не се приземява яко. Хора, това беше епик. Това беше епик. Дайте да го повториме. От този път малко попрекалих. Не очакира се парам на краката. Да, но трябва да се научавам да не прекалявам. Добре. Сванах му цаката. Оу! My God! Хора, виж къде скачих! Аз съм фак! Деям паркурист! Станах господ на паркура. Като паях съм!
това не ми се получи. Това не ми се получи. Дай, че моба е много готи, можете така да си правите funny moments. Леко паднах аз. Важното обаче е, че трябва да го правите движение. Ако не го правите движение, ще бъде много трудно, защото... Добре. Добре. Само дето не си паднах на краката. Още малко и ще го усъвършенстваме на макс. О, това беше епик. Това беше епик. Няма как да отречете. Това беше наистина малко странно. Еба ти паркуриста, бе, гледайте, чак отдолу скачам, чак тука. Не съм ли добър? А? Не съм ли добър? Тук даже има хеликоптер. Но аз ще направя така. Вау! И си падам на краката. Кой го направи това наистина, го признавам. Проблемът е, че това не може да се направи наистина, защото това скача на някакви нереални разстояния, за жалост. Ще прескочиме човек. Е, приземяването беше лошо. А, ако цъкате приземяването, вие се спъвате. А, това е епик. Ето са. Сега ще му направим прегръдка на този човек. Бам! Ужас. Не успях. Уе! Уе! Ще ме запомняте като най-добрия паркурист ever. Дем! Е, ако се бях качил, това ще бъде много готино, но... Чакайте. That hurts, спокойно. Оу, да! Факт искам да се кача горе. Стани, бе! Стани, мой човек, стани! Стани и се качи. А, не казах след, само да се тая. Но от тук ще го направим. Чакайте обаче, трябва ми засилка. Защото като няма засилка... Фейл! Фейл арми. Ей! Искам да се кача там горе, бе! А, така. И сега да се кача там горе. Така директно земята, как тръгна, се качвам... Абе, я дайте, разлизаме. Спокойно, ме, пичове! Тук е най-добрият паркурист на света. Гледай сега, ще скача от мост. Гледай сега как прескача! Това трябва да ходи той на Олимпийските игри, да прескача онова. Да, не знам как се нарича това, но... Много добър скачач е. Така. Ladies and gentlemen! Уху! Е, не стана толкова добре. Е, жена, не бягай, бе. Опа! Вау! Тук е Господ, той никога не потъва под водата. А? Какво ще кажете? Гледайте сега как се пада в контейнер. Леко го прескочих. Исках да падна в контейнера. Но, уви, не ми се получи. Кълбо! Аз съм мъртъв. Аз съм мъртъв. And that epic moment, когато Господ ме държи в ръцете си и аз падам бавно, но мъчително, когато живота ми приключва и няма връщане назад, аз падам плавно надолу в този контейнер. Ау, бласт!
плавна на друг път. Това е било много готино, аз не знах реално, че може така да става. Но съм най-добрия в салтата. Само не знам лая защо ми е, пишеше, че има някакъв ефект, ама аз не виждам дима ефект. Стани ме, my friend, давай. Гледайте сега, от тука се качвам чак на пътя. Е, за жалост не успях да се падна на краката. Добре хора, дайте да пробваме последен скок. Да видим как ще се справиме. Fail of the week. Та хора, това ще бъде всичко от този клип. Надявам се моят да ви е харесал. Ако е така, може да харесате клипа. Знаете, ако този клип събере над 500 лайка, правя възможно най-скоро друг мод шоукейс. Така че, ако искате да гледате, още мога да ви харесате този клип, последвайте в коментар и се борите за моят канал. Зърмисите всеки ден. Бурчах с мен, ще си ме следващия клип. Чао!